Стрелба на 200 метра. Он е варил там. Колко бяха, бе? 200 ли бяха? До него вляво. До него. Това вятър. Важното е, че го хванахме. Да, Има страничен вятър. има вятър, да, страничен. Това беше от рикошет, но много близо. Direction. Чакай само да видим тук. 1.64 GSB. Прекрасно. Чашка. Чашка. Някаква чашка. Някаква си чашка. Това го прескочи. Това го прескочи. Регулация на пружината има тук. Това го удари обаче.